Здравейте хора, аз съм Мистер Логика, с мен е Бигъл Бос. Ало, чуш ли ме? Да. И това е една игра на Marlon Hill. Безплатна е в Steam. Който иска може да си изтегли, може да играем заедно. Ще ставя този сервер в описанието. И той е с безкрайни патрони. There are red Ecker zones near your position. Hold and secure, and we will reinforce you until the area has been cleared. Once clear, survivors will be extracted. Six rounds left. Да, то е пълно. Така... Ти кой играеш? Ало? Да. Тук ли си? Да, тук съм. Добре. Не отговаряй тогава. Добре. Пау, хедшот. Уф. Мяу, мяу, мяу. И този клип е по случай 19-ти, обесването на Васил Левски. То по принцип беше вчера, на 18-ти. Поне там по историята там каза. Но то верно си е така. Че било вчера. Ето па днеска тържеството. Ние задължително па да ходиме. Тъпа работа. Не ходиме на училище, но трябва да ходим задължително на... Как се нарича това там? Да. Не бе, там където е тържеството. Да, читалището. Омага, то като дух. Ама влез, това е зомби. Ама дима. Този сервер имаме да охраняваме само една зона. Некой ще Аз може скоро да почне да играе. Ето. Изчезвай! Ще ма хапе той. Зад мене никой няма. Пишете в коментарите дали искате да направя поредица с Бигъл Бос. Ама за целта и той трябва да се тегли игра. Сега теглиш ли ба? Аз до вечера ще опускам се сваля. Добре. All parties be advised. There are Zeke inbound on grid marks November 3165. Hotel 2590. Inbound to safe zones. Contact Това говори momentary. някакви работи, които изобщо не разбирам. Някакво хикшче. Вау! Той е взел, че се обесил. Добре, това беше от мен. Очаквайте и други епизоди. Пишете в коментарите дали ви е харесало, дали искате да правя поредица и